Сега тема с продължение от миналата Коледа и щастлива развръзка. Великотърновския университет прие в специалността археология 19-годишния Радослав Борисов от Велико Търново. За неговата съдба ви разказвахме преди година. Той е на 19 години, затворен беше между четири стени заради тежки вродени увреждания. Беше се сблъскал с административния апарат на Образователното министерство по един много неприятен начин. Наредбите в Министерството на образованието и науката не му позволяваха да се дипломира и да получи средно образование. Това спираше неговата мечта, мечтата на Радослав да продължи да учи висше образование. Сега, година по-късно, ситуацията е променена и различна. Нека първо да ви припомним историята на Радослав. Година след завършването си, 19-годишният Ради Борисов успя и да се дипломира в средното си образование, въпреки пречките да положи държавен изпит от дома си. И нещо повече. Младежът вече е студент. Моята мечта се сбъдва. Ради страда от мускулна дистрофия и учи дистанционно. От малък е влюбен в археологията. Въпреки здравословното му състояние, видният български учен професор Николай Овчаров лично подкрепи великотърновеца да се развива в тази специалност. Здрасти! Индиана Джонс на вратата. Индустриална история на средновековна България. Ето сега тук на Радослав да учи историята на България. Археологията далеч не е само ходене по терена и копаене. Това е преди всичко ум, мозък, мислене, знания, много знания. А като гледам младежа, всичко има от това. Така че той спокойно може да стане археолог и без да ходи на самите обекти. Така Радослав продължава да сбъдва скромната си мечта. Да учи. И вече е студент. Това е припомнението. Каква е ситуацията сега и как е променена? Мартин Георгиев. Марти, добро утро. Честито Рождество. Добро утро. Честито Рождество от дома на Радослав и неговата майка. Развитието на историята изглежда ето така. Студентската книжка на Радослав, който е първа година, редовно обучение, бакалавър по археология. Неговата мечта се сбъдна. Една малка мечта на големия борец Радослав. Здравейте, честита Коледа, Светла. И какво се случи от миналата година до днес? Какво беше развитието на целият този казус? Успя ли да издържи матурата и как Образователното министерство, разбираме, че е склонило да дойде на крака? Да, първия път не скъсаха юни месец и се явихме втори. Август издържахме матурата с четворка. Идваха вкъщи. Първо ми бяха предложили в училището, не се съгласих и дойдоха вкъщи, камери, всичко. Мина и изкарахме матурата с четворка. Как е сега? Първа година, първи семестър? Ами сега е много доволен, много е щастлив, много му е добре това, което харесваше, това се случи. Добре. Как учи? Дистанционно ли? Идват ли на място преподаватели? Ами идват на място. До тук са идвали трима от професорите, които ще бъдат сега първи тия изпити януари месец. Трима до тук професори са идвали. Много съм им благодарна. Какви са специалностите и предметите, Ради? Здравей, честита Коледа. Ами, доколкото знам, първият семестър е прави история, етнология, латински, антропология и там още много предмети, които сега не ми идват на ума, защото те са много. Специалностите. Кое е най-трудния? Ами със сигурност ще е антропология. И сега не съм го започнал, но иначе имам любими за сега първите три, които са латински, права история и етнология. Много ми интересно, много ми хареса за сега етнологията, защото обясняват за българските обичаи, традиции, да речем коя ваза на колко години е. Да, огромен жест от Великотърновския университет. Професорите идват тук в тази стая, нали? Значи може. Да, може, разбира се. Как да не може? Аз също искам да изкажа моята голяма благодарност към ректора на Търновския университет за дарената стипендия на Ради. Преди стипендия имате? Да, преди Коледа дариха стипендия. Също искам да изкажа една голяма благодарност към един доктор, който е от София. Той също преподава в Софийския университет и на неговите студенти също, който много ни помогна. Страшно много им благодаря. И преподавателите идват в къщи, запознават се с него. Те са страшно лъчезарни и добри хора.
както и негови колеги идват вкъщи, преди Коледа идваха. Продължава ли Ради да мечтае за тази Коледа вече? Разбирам, че лошото е зад гърба, в момента са предизвикателствата. И за какво мечтае Ради? Да ми мечтае за сега да стана бакалавър после, по-нататък може и магистър и други там степени. Но да сега мечтая да си мина тези 4 години и да съм жив и здрав. Друго нямам като... Малко мечти на един голям борец. А между впрочем, в връзка с този казус, на 3 октомври Комисията за защита от дискриминация, след като се е самосезирала след нашия репортаж, заради за това, че Образователното министерство не е допуснала Ради до матура и не е дошла да я проведе тук, има производство, чието резултат очакваме. Комисията се е сезирала и проверява има ли дискриминация Министерството на образованието. Щастлива звездка на тази история за мечтата на Ради да учи. Благодаря ти. Правилата, наредбите от една страна и колко е важен човешкия фактор от друга страна. И като реакция, като взимане на решение, включително и като присъствие в телевизионен репортаж на една история. Благодаря на Мартин Георгиев. Сега